Здравейте хора, това е ревюто на двете неща, които са единствените животни. Ще поръчваме друга кобила, не знам кога ще тук, но това е първото животно. Това е главата му, той има остри зъби. Фокусирай се. Да се фокусира хубаво, но както да е, има извинете за това. Лапите му са бели. Ето ги. Долу също е бял. Опашката му е щупена, понеже ми е отново отдавна. Това беше първото. Така. Това е второто, което е много малко. От главата до краката му е ето толкова. Мъничко си е. Ето го отдолу. Стойте. Трябва да го попросим, защото така. Така. Това е кучето. Ето му главата. Така. Опа. Има малки черни очички. Е порода Golden Retriever, а това е гепард. Ето му е опашката. Това е лапите му. Това е. Хора, това беше да знаете, че приготвям конюшната на новата кобила. Изненада е, така че да, ще се видим утре. Чао!